Ако това е бъдещето, което ни очаква, как се каже? Станимира, Fire или Ева, то аз предпочитам да живея в миналото. We are going to let all of you to see the music video album together. Music video. Какво става тук, бе? Какво става тук, бе? Не, не искам такова. Чакай, чакай, чакай. Искам просто оригинала. Ей, това ще. Ударете лайка, ако предпочитате Карлос Матос пред... Чакай, че пак забрах името. Станимира, Fire или Ева. Продължава напред. Достатъчно минвахме, говорихме прости и така нататък, но трябваше да ги отразя тези неща, защото трябва да бъде ясно едно нещо. Това, което прави Станимира Илиева, е да се продава за пари. Това, което ние правим в криптореволюция, е да създаваме едно по-добро бъдеще. Но не чрез реферали, от $30 изкарах $2000, като набутах семейство и приятели, постах в Instagram, за да набутвам моите фолуари. Ами като пишем код, като създаваме нова, буквално от нулата създадена индустрия, която решава реални проблеми по по-евтин начин, с други думи конкурентоспособно, спрямо сегашната съществуваща финансова система. И точно за това беше той репортаж малко по-рано с яките мацки от Велико Търново.